сега ден четвърти, 100 скока на ден. Този път си имам... На мен е втори. На Маргото е втори ден, на мен е четвърти ден. Скачаме 100 пъти, давайте. Готова ли си? Почваме. 1, 2, 3, уши. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 60!